Тренираш редовно и влагаш сериозни усилия във всяка тренировка, но вместо резултати и напредък усещаш само скованост, болки и умора след края. Ако ти звучи познато, причината вероятно е, че в тренировката ти липсват два основни елемента, за които трябва да мислиш и да знаеш, но вероятно не го правиш. А именно загрявка и стречинг. Много хора не знаят за тях или просто ги игнорират в тренировките си. Фокусират се изцяло върху основните силова и кардио част. Но загрявката и разтягането съвсем не трябва да се подценяват. А в това видео ще научиш и защо. Здравей, казвам се Страхил Иванов и от почти 10 години работя като професионален фитнес треньор. А в това видео ще си поговорим защо загрявката и стречинга трябва да бъдат незаменима част от всяка твоя тренировка. И как да ги включиш оптимално в програмата си, за да направиш хем по-безопасна за изпълнение, хем по-ефективна за постигането на целта ти. Да започнем с загрявката преди тренировка. Защо ти разгряваш изобщо? За да отговорим на този въпрос, трябва да се замислим над самия термин загряване, т.е. повишаване на телесната температура. Това е много важно, защото при повишена температура тялото става по-ефективно и може да поеме по-голям обем физическо натоварване, но с по-малък риск от травми и наранявания. По-конкретно това става чрез няколко механизма на физиологично, метаболитно и невромускулно ниво. Чисто физиологично, когато мускулите се затоплят, те стават по-еластични и предлагат по-малко съпротивление при движение. Това означава по-добра гъвкавост, повече сила и по-бърза реакция на мускулатурата. Загрявката разгражда и нежеланите връзки между мускулните нишки, които се натрупват в състояние на покой. Те могат да вкуват мускула и да окажат нежелано пасивно съпротивление в него по време на силовото натоварване. А това значително намалява ефективността му и повишава риска от травми, ако не загрееш добре преди да го натовариш оптимално. На метаболитно ниво загряването ускорява химичните процеси в тялото, като например разграждането на гликоген за захранване на мускулатурата с енергия. Това позволява на мускулите ти да работят по-интензивно, без бързо изчерпване на силата, а и подобрява предаването на кислород към тях, което пък повишава издържливостта ти. Невромускулните ползи от загрявката също са значителни. При по-висока температура нервните сигнали в тялото се предават по-бързо, което води до по-добра координация и по-кратко време на реакция между мозъка и мускулатурата. Така сигналите от мозъка се приемат от мускулите по-бързо и обратното, сигналите от мускулатурата се възприемат по-бързо от мозъка. Освен това обаче, активната загрявка увеличава базовата консумация на кислород в тялото. С нея натрупваш запас от кислород, който предотвратява развитието на хипоксия, т.е. недостатъчна наличност на кислород в тялото, по време на тежки анаеробни дейности, като силовите тренировки. Така че, както виждаш, загрявката не е просто за смазка на ставите, а има редица сериозни физиологични предимства за тялото ти, когато се готвиш за тежко физическо натоварване. Как обаче да я включиш пълноценно в програмата си? Имаш два варианта за това. С активна загрявка преди началото на силовата си тренировка или като включиш по една-две загряващи серии с по-лека тежест за всяко упражнение в нея. А ако питаш мен, няма нищо лошо да използваш двата варианта взети заедно. Но ето и по-конкретни насоки за всеки един от тях. За активна загрявка преди силова тренировка отдели поне 10-15 минути време. Така ще раздвижиш всички основни стави и мускули, които ще натоварваш в тренировката си за деня. Като заложиш на движения като махове с ръце и крака, ротация на раменете и таза, клекове, напади и динамични разтягания. Можеш да добавиш към нея упражнения с ластик или леко кардио, като скачане на мъже. Движенията ти трябва да бъдат контролирани с постепенно увеличаване на амплитудата. А за загряващи серии е достатъчно да добавиш поне една-две такива в началото на всяко упражнение. Избери по-малка тежест, на около 50-60% от тежестта, която използваш за работните серии на упражнението. Така, например, ако правиш клекове с 50 кг тежест за работна серия, може да загрееш с 25-30 кг преди това. А сега да те запозная с разтягането след тренировка, което наричаме статичен стретчинг. При статичните стретчинг упражнения постепенно заемаш удобна позиция, която да провокира разтягането на конкретен мускул или група от мускули. След това задържаш тази позиция статично за определен период от време, обикновено между 10 и 30 секунди. Статичен стретчинг се прави винаги след силова тренировка. Причината е, че той прави нервната система по-толерантна и намалява сковаността на мускулите и сухожилията. Това е супер ефект, когато се прави след натоварване, за да помогнеш на мускулатурата си да се отпусне и да ускориш процесите на възстановяване след тренировка. Но ако правиш статично разтягане преди нея, същия този ефект може да намали силата, ефективността и съответно общата работна мощност на мускулатурата ти по време на тренировката. Така че статичен стретчинг се прави само за разтоварване след същинската тренировка. И когато се изпълнява правилно, ползите от него може да са много. Първо, че намалява мускулната умора и болката, като разсейва млечната киселина, натрупана по време на самата тренировка. Така намалява и риска от скованост, напрежение и крампи след тренировката. И второ, че подобрява обхвата ти на движение, защото повишава прага на болка и прави нервната ти система
по-адаптивна. Може да движиш ставите си в по-голяма амплитуда, без да изпитваш болка от това. А това позволява и по-добро разтягане на мускулите, прикрепени към тези стави. Как точно да правиш стретчинг обаче? За конкретен списък с упражнения за разтягане ще ти оставя линк към моя статия под това видео. А ето и няколко конкретни насоки, които е добре да следваш, за да го изпълняваш правилно. Както вече научи, трябва да правиш стретчинг само след основната си тренировка. Изпълнявай движенията бавно и внимателно, без резки движения. При заемане на позицията, спри и задръж там, където започваш да усещаш поносима болка. Задръж така за 10 до 30 секунди време. По време на разтягане не задържай дъха си, дишай си свободно и дълбоко. Наблегни на стретчинг основно на мускулните групи, които си натоварвал по време на самата тренировка. Ако те са няколко, например при кръгова тренировка, започни с разтягане първо на горната част, а след това на долната част. Надявам се вече разбираш, че и загрявката преди и статичното разтягане след тренировка са също толкова важни за ефективността и резултатите ти в дългосрочен план, както и самата тя. И ако ми отделиш нужното внимание и време, ще забележиш не само по-бързо и леко възстановяване между тренировките си, но и много по-висока производителност. А ако видеото ти е било интересно и полезно, ще ми помогнеш много, ако удариш един палец нагоре и се абонираш за канала ми. В него ще намериш още доста такива. Благодаря ти и до скоро!